Ето един бърз тест на тая машинка, качествена. Ето, намери някакъв сигнал. Желязо. Но тук има едно парченце малко алуминий. Ето, минавам над него. Ето. Веднага го хваща. Но ако сложа до това парченце цветен метал алуминий, един пирон, раздясал някакъв, дали ще попречи този пирон, дали ще заглуши машинката да не може да хване алуминия. Сега ще пробваме цветния метал. Ето. Веднага го хваща. Няма значение, че има пирон. Ето. Ето. Пирона въобще не му влияе да хване цветния сигнал.